Здравейте, колеги! В това видео искам да развенчая един мит, който витае сред много от нас по отношение на данъчната система и данъчното облагане, било то на физически или юридически лица тук в Щатите. Понеже съм чувал колеги да казват най-често към края на годината: спирам да бачкам, ще намаля малко работата, защото ще влезна в по-горния такс бракет и ще трябва да платя повече данъци. За наша всеобща радост системата не работи така. Да, вярно е, че в Америка има прогресивно данъчно облагане, за разлика от плоския данък в България. Има най-различни tax brackets, които начисляват все по-висок и по-висок процент върху taxable income, върху облагаемия доход. Но това не означава, че като влезнете в по-големия такс бракет и целият ви облагаем доход се облага с този по-висок процент. Ще ви дам един хипотетичен пример с измислени проценти и измислени суми. Представете си, че данъка от 0 до 20 000 $, беше 0% и от 20 000 нагоре беше 20%. Това означава, че ако сте направили 30 000, т.е. имате net taxable income или облагаем доход от 30 000 $, първите 20 000 ще бъдат обложени в случая с 0% или няма да бъдат обложени с данък, и само сумата от 20 000 $ нагоре ще бъде обложена с 20%. Така че бачкайте си спокойно в началото, средата, в края на годината, просто защото преминете в по-високия такс бракет не значи, че целият ви taxable income ще бъде обложен с този по-висок процент. Това е за сега от мен. Ако искате, абонирайте се за канала за други полезни видеа за тираджиите в Америка.